Сега ще ви прочета една притча, която ще ви помогне да отворите съзнанието си към истинската стойност на богатството, смисъла на вашето величие, възможностите, които са пред вас, чрез които ще обогатите възможностите си за връзка с духа, Бог, богатството, за да отворите вратата на изобилието, което по право ви се полага в отделни области от вашия живот. В оригинал това е притча, която е смъкната от канал Channeling, който се казва Ли Карал, и в оригинал се казва Стаите на Ло, а тук в началото ще направя, както вече казах, съкращение, за да можете вие да я адаптирате конкретно към богатството, независимо в каква област от живота си желаете да се развивате. Началото на притчата, това е приказка, започва така. Имало едно време едно човешко същество, което ще наречем Ло, без значение какъв е неговия пол. Затова така ще го наречем. Както всички хора, така и Ло живял в къща, но на практика се грижил само за стаята, която обитавал, понеже била лично негова. Стаята му била красива и той бил отговорен да я поддържа в добър вид. Ло си живеел добре. Съществува в общество, където храната не липсва, била в изобилие. Никога не му било студено, понеже си имал завивка. Колкото повече растял Ло, толкова повече неща научавал за себе си. Научавал нещата, които го правят щастлив, намирал предмети, закачвал си ги по стените, гледал ги и правил неща, които му помагат да се чувства добре. Понякога се ядосвал, друг път се чувствал по различен начин. Както всички хора, така и Ло изпитвал много страхове. Въпреки че имал всичко необходимо, той се страхувал от другите хора и от някои ситуации. Страхувал се от хора и ситуации, които могат да породят някаква промяна в него, понеже се чувствал сигурен в сегашното си положение. Той научил за Бог от другите хора. Те му разказвали какво е да бъдеш човешко същество, кое е правилно, кое е грешно. Той самия бил нищо за Бог чрез неговите разбирания. Ло бил духовен човек и се молил на Бог, както и другите хора, но се молил също неговата стая да остане непроменена. Той се страхувал от миналото, понеже някак си не знаел какво му предстои. Затова се молил на Бог да блокира тези неща от паметта му и Бог чул неговата молба. Когато станал на определена възраст, Ло забелязал някакво движение в другия край на стаята си. Изплашил се и помолил на Бог движението да престане. След някакви определени години той отново доловил движение в стаята си. Отново помолил Бог да спре това движение. Когато споделил с хората за тези си страхове, те веднага го посъветвали никога да не се приближава до другия край на стаята. След определена възраст Ло се разболял и умрял. В началото не разбрал какво се случва, но забелязал движението във ъгъла на стаята и отново го помолил да спре, но вместо това движението станало по-силно и се приближило. Изплашен, Ло се надигнал от леглото и открил, че неговото земно тяло е останало там, а той просто вече се е превърнал в дух. Сега Ло видял, че движението идва от две същества, които се приближават към него. Той видял две бели фигури, които сияели, и тогава се удивил на тяхното величие. Едната фигура му заговорила: "Ела, скъпи, време е да вървим." Гласът бил нежен и някакси познат. Без никакво колебание Ло тръгнал с тях. Постепенно започнал да си спомня колко познато му било всичко,
След това се обърнал назад, видял тялото си, сякаш че е заспало в леглото. След това съществото отворило вратата към един коридор и тримата с двете същества преминали през тази врата. Ло се озовал в дълъг коридор с много врати, които водили към различни стаи. Тази къща май е много голяма, си помислил той. Забелязал първата врата, на която имало странен надпис. Той се обърнал към едната фигура и го попитал на къде води тази първа врата в дясно от коридора. Без да каже нищо, бялата фигура отворила вратата и му направила знак да влезе вътре. Ло прекрачил прага и се удивил. Стаята била пълна от пода до тавана с несметни богатства, които можел да си представи. Вътре имало златни кюлчета, перли, диаманти. Само в единия ъгъл имало достатъчно рубини и скъпоценни камъни, сякаш за едно кралство. Ло погледнал своите бели спътници и попитал: какво е това място? По-голямата фигура му отвърнала: това е твоята стая на изобилието. Ако беше пожелал да влезеш в нея, тя ти принадлежи дори сега и ще остане тук и за в бъдеще. Ло бил изумен от тази информация. Когато се върнали в коридора, Ло попитал какво има в вратата вляво. Там имало друг надпис. Бялата фигура отворила вратата. Това е твоята стая на мира, ако беше пожелал да я използваш. Ло влязал вътре с приятелите си и веднага го обгърнала гъста бяла мъгла, такава, която моментално убила тялото му, и Ло я вдъхнал. Обзело го спокойствие и той разбрал, че повече никога няма от какво да се страхува. Почувствал покой в най-тревожните кътчета на съзнанието си. Приискало му се да остане там безкрайно дълго време. След това излезе в коридора, видял друга врата и попитал: каква е тази стая? Това е мястото, където само ти можеш да влезеш, му казала едната фигура. Ло влязал в стаята и веднага го обзела златна светлина. Той знаел какво представлява тя. Това е неговата същност, неговото просветление, неговото познание за миналото, за бъдещето и за всичко. Това било неговото хранилище на духа, на любовта. Ло заплакал от радост и дълго стоял там, като приемал истината и разбирането му. Накрая Ло излязъл в коридора при своите приятели и ги попитал: вие сте ангели водачи, нали? А те му казали: не, ние сме твоите ангели водачи. В съвършена любов те продължили: до теб сме от момента на раждането ти. По една единствена причина: да те обичаме и да ти покажем вратата. Ти се страхуваше и искаше да стоиш далеч и ние те послушахме. Ние ти служим с любов и зачитаме твоята инкарнация на това преживяване. Ло не доловил никакъв укор в техните думи. Осъзнал, че те са го уважавали и почитали винаги. Ло погледнал другите врати и установил, че вече може да разчита още надписи над другите врати по коридора. Минавал покрай тях и четял лечение, договор, също видял радост. Видял също надпис световен водач. Обърнал се към стаята, от която излязъл, и там видял, че е написано неговото име. Скъпи приятели, ако искате да прочетете буквално притчата на Крион, намерете я в интернет. Смисъла на разказа, който ви създадох и разказах тук, е да си спомните, че ваши са безкрайните възможности на Бог. Вашите
възможности за развитие и разширяване на вашето богатство, в която и да било област от живота ви. Любов и взаимоотношения, пари и благоденствие, знания, реализация и други са наистина достъпни за вас. Когато вие се обърнете към себе си, обърнете се към помощ от вашите духовни водачи, обърнете се към истинското си познание, което е останало някъде във вас. Аз, духовните ви водачи, всички ние сме тук, за да ви помогнем да си спомните тази и още други истини за вас. Да си спомните, че възможностите тепърва предстоят, стига да им дадете вие възможност да ги приемете. Не само по смисъла на енергийното лечение, предстоящата програма Богатство, а във всеки един момент припомняйте си картинките, които сте създали в главата си от тази притча. Припомняйте си възможностите не за пропуснатите ползи, а за предстоящите приятни възможности за вас. Това, което тепърва ви предстои. Не се съдете, не се обиждайте, не се обвинявайте, а си позволете да се развивате напред според желанията, възможностите и темповете, които имате. Ние сме тук, за да ви подкрепим. Било с енергия от програмите с енергийното лечение, било с директна трансформация от трансформиращите сесии. Не чакайте да стане късно. Бъдете тук и сега актуални и се обадете за повече информация и съдействие, с което ще ви помогна с радост и удоволствие. Аз съм Силвия и ще ме намерите на телефон 0888 99 68 89.